Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в каналът на Blessed Love, добре дошли в нашия канал. Мили мои, включвам се сега, за да ви кажа малко повече информация относно обратната връзка, която получавам от вас за личните ридинги. Тази сутрин си писах с една от първите дами, които си е правил личен ридинг при мен. Датата е 11 май. И съответно на тази дата ние сме направили прогноза за 4 месеца, дали нейният любим ще се върне, като това е било ситуация на любовен триъгълник. И съответно аз съм и казала, че ние сме разгледали период до 4 месеца, което означава до 11 септември. И тя ми беше писала, да спомням, в края на август, дали може да направим нов ридинг, защото съответно все още той не се е върнал, има ли смисъл да го чака и дали всичко ще се промени. Това ми го беше писал в края на август. И аз тогава попитах, добре де, ние за какъв период сме правили, за 4 месеца, ми казвам, и 4 месеца още не са минали, изчакай, не дей да бързаш. И вече когато минат, ако наистина няма развитие, ще направим личен ридинг. И тя ме послуша, нали, изчака и днес ми написа, че тази седмица той наистина е потърсил с обещания, че нали, вече нещата са различни и ще бъдат заедно. При което аз си казах, чакай да видим сега дали в срок се случили нещата, и се оказа, че не за 4 месеца, а малко преди да станат 5 месеца. 4 месеца и да речем 3 седмици. Малко преди да станат 5 месеца, съответно той се връща. Което какво означава, че реално ние разглеждаме един период от време, виждаме енергията на къде върви и понякога може да има и малко закъснение, което сега 3 седмици аз наистина го приемам за малко закъснение, защото не да речем още 3 месеца, а само 3 седмици още. Но въпросът е такъв, че нещата почти в срок са се случили, което означава, че когато вие си направите личен ридинг, е добре да наистина да си изчакате срока да мине, да видите развитието според този срок, който сме посочили, дори мъничко след това да изчакате и тогава да прецените дали енергията работи за вас и дали ридингът е коректен за вас. Като цяло имам много обратни връзки, които са един вид, буквално нещата се случват много преди посочения период, но ето аз се радвам и на тази обратна връзка, която е малко след периода, защото така и аз придобивам по-ясна представа как да очаквам нещата и какво да ви предупредя да имате предвид. Затова много се радвам на тази обратна връзка. Дамата сега иска да направим нов ридинг, за да видим дали един вид той е искрен в своите намерения, защото е нормално, че човек, когато няма доверие, нали, нещо се е счупило в миналото, да се чувства травмиран към текущия момент. А и по принцип Divine Feminine във всички ридинги излиза на този етап доста недоверчива, доста разстроена, така в неяснота. И това е нормално, ще мине и това, както се казва, и този период. Благодаря отново на всички, които ми дават обратна връзка, тя е изключително ценна за мен, защото така и аз изграждам една логика, която ми е необходима за това да съм по-точна и коректна към вас. Апелирам към всички, които са си направили личен ридинг и сме посочили даден период, бъдете търпеливи и изчакайте развитието си според месеците, които сме посочили. Затова и ви казвам, правете си ридинги на по-малък период от време, за да си проявявате очакванията в по-малък период от време. Защото ако, например, е до една година, тогава вече трябва да чакате цяла една година, а вие ще загубите търпение още на четвъртия месец, както обикновено се случва, и вяра. Затова правете си ридинги на по-малки периоди, примерно 4 месеца, 5-6, нещо такова, за да може да си имате очакване в близък период от време. Например, вчера имах един ридинг, дамата до една година беше посочила. Прекрасни неща я очакват, но като се посочи до една година, ние не можем да кажем дали
това ще се случи на 6-я месец, на 8-я месец или наистина на 12-я месец. Затова е хубаво ридингите да бъдат на по-малки месеци като период, за да може да нямате този голям буфер от месеци на очакване, което вас самите ще ви изтормози самото чакане. Та това е моят съвет. Вие, разбира се, имате ваше право и ваше мнение да си правите ридинг на колкото като период пожелаете. Това е просто моят съвет към вас, да е на по-малки интервалчета. Така, мили мои, пожелавам ви прекрасен ден. Написала съм пост във Facebook, в който ви казвам, ако желаете да напишете ваш въпрос, свързан с енергията, как работи с нашия канал и нещо, което примерно ви възниква като питанка около цялата ни дейност, с удоволствие ще отговоря в видео. И така, пожелавам ви хубав ден. Blessed love!